си либерални идеи. Ето сега говорим за полово-неутрални играчки, към които аз също съм скептична, както и искам да си изразя така поредно възмущение от Холивуд. Знаете, че следим съдбата на Крис Нот, да, който се превъплати в образа на Тозаря, не е вече между живите герои, имам предвид. Крис Нот си е тръгнал. Крис Нот си е жив и здрав. Но знаете, че две дами, които не искат да разкрият своята самоличност, известни се само с псевдоними Зои и Лили, се оплакаха, казаха, че те са били жертва на сексуално посегателство от негова страна. Случило се това 2004-2015. Той отрича и казва, че всичко е било напълно доброволно. Но сега какво е развитието? Трите основни актриси, които участват в Секси и града и в продължението просто е и така. Сара Джесика Паркър, Синтия Никсън и Кристин Дейвис застанаха на страните на тези две така жалбоподавателки, да ги нарека. И казаха, че са много разстроени от това, че даже не казват евентуално, че Крис Нот е бил забъркан във всичко това. Оставете всичко друго, ами вече и кариерата му тръгва надолу. Защото договорите, които той е имал с CBS, с Universal, вече са анулирани. И даже преди началото на предаването си поделих с Таси, че някакси Холивуд започва да ми заприличва на прокуратура. Някой като нашуми, като някой герой, някой актьор е актуален, и като че ли Холивуд бани някаква папка. Да, папка, като в прокуратурата разтваря папката и казва, а, тука има записано ти 2000-та година, 2004-та година са се оплаквали от теб. Сега, не отричам, че може да има и нещо такова, но ми е съмнително, че точно сега се случи, че непрекъснато се случва с популярни хора. И някак си е дума срещу дума. Аз това, което не мога да разбера, аз прочетох изказването на трите дами, то започва така. Искаме да подкрепим въпросните, нали, жертви. Не трябва да започва, ако са верни тези обвинения, искаме да подкрепим. Аз ви казах, че това златно правило в правото, невинен до доказване на противното, вече нищо не значи. Обвинението се превърна в присъда в лицето на, в очите на обществото, което е много страшно, защото ето кариерата на този човек е чала. Той може наистина нищо да не направи. А чисто ми е интересно, при положение, че това се случва обикновено от такива обвинения са преди 10 години, преди не знам си колко години. Много ми е интересно как в днешно време ще бъде доказано това. Как можеш, по какви белези, точно, по какъв начин? Това е проблема, Роми. Това е проблема. Няма как да се докаже. То няма да се докаже, но съответният човек, дори да е невинен, търпи такава репутационна щета, че от тук нататък той не може да продължи нормално живота и кариерата си. Ако имат, примерно, някакъв снимков материал и така нататък, може да се докажат такива неща. Но все повече започва там пак казваме, ние всеки път казваме, ако са се случили тези неща, ужасяващо е, никой от нас не може да си помисли не да подкрепи, а да разбере такова нещо. Но ако не са се случили, това е един свинен живот, една свинената кариера. И другото, което пък ако са се случили, сега движението Мито вече набра скорост от доста време. От доста години всички открито говорят, нямат притеснение. Как тези дами сега решиха, когато излезе? И още нещо какво съмнително. Независимо една от друга, се обръщат към едно и също холивудско издание Hollywood Reporter, а тези големи и мощни издания сега, съжалявам, но понякога работят така, понякога предлагат финансово възнаграждение на някой, който ще направи признание. Предполагам, че признание. Просто Крис са си пуснали телевизора, видели са, че има премиера на Секса и града и нация. Да. Е, верно, че този преди колко си години ме беше така. Така, не, тъпото е в случая, че един прекрасен момент, толкова много ще се случват тези неща, че ще дойде един прекрасен момент, в който някой ще бъде наистина насилен от някого и ще каже, той ме насили и всички ще кажем, айде и тая. Но знаеш ли, Дарко, какво си говорихме още с Таси? Вижте, че това нещо и този тип обвинение, сексуално посегателство, работи само в Америка, само в Холивуд. Европейски актьори не са ставали жертви на това. Защото гримьорите си казахме, викам, Боже, кога ще започне за българските актьори да излизат някакви такива работи? Ама чакай, но както виждаш, тук не излизат. Ама ти ако видиш, ти ако така де сега, то не е хубаво така, ама нещата, които между нас, защото сме наистина, ние сме една шепа народ, българските актьори, и сме си близки всичките. И си познаваме всякакви детайли, всякакви такива подробности. Еми, че те ще ни вкарат всички в затвора.
Само заради нещата, които си говорим и вицовете, които си разказваме, разбираш ли? Не говоря, че там са пипаме и преди кадър са любим. А просто ви казвам, че в смисъл такива неща, подмятания, хубави, готини и стават някакви готини моменти. Не ни вкарат всички в затвора. Добре. Е място, където постоянно се закачам с гами, аз вече да съм... Оле-ле, ти си направо... Ама, Даре, то не се знае. Тихо, бе, тихо. Да. Въпросът е, че аз никога няма да подкрепя тези обвинения, ако не съм видял нищо. Гала. И аз така, Ми съжалявам, аз се държа на честа. И броколт. Добре, харесвам мъже с пол. Но до някъде. Добре, нека да ви покажа малко холивудски знаменитости, които, доколкото знам, са едни от малкото, които все още не са се обвинявали един друг, че някой е пипал от другия, където не, не бива. Това е много добре, защото говорим за Хари Потър, който е подчертаван детски филм. Но говорим си за магията на новата година. Новата година буквално ще започне с магия, защото на 1 януари ще бъде премиерата на специалния епизод на Хари Потър за връщане в Хогвартс по HBO Max, където звездите от сериала ще се съберат и заедно ще ни покажат невиждани кадри зад кулисите и ще си спомнят моменти от тази наистина невероятна хитова поредица. Вчера излезе първият официален трейлър. В него, ето виждате, Ема Уотсън, Хърмайони Грейнджър, тя се разплака, говорейки си за спомените, които има от въпросният филм. Тя е била малко момиченце, едва на 11 години, вече зряла красива жена на 32. Смеят се с Даниел Радклиф, с Рупърт Гринт. Ема Уотсън каза, че в тези трудни времена, в които живеем, Хари Потър някак си е филм, който винаги ти дава надежда, че нещата ще се оправят, че магията е възможна, че всичко ще бъде по-добре. Хелена Бонам Картер се появи, Рал Файнс, който играе Волдемор. Между другото, като говоря за Волдемор, човека не си оперира носа. Хиляди български момичета си оперираха носа, а той си плаче за ринопластика, Волдемор. Той каза, че в началото не е бил много убеден дали да приеме ролята, какъв е този Волдемор. И когато неговите племенници са разбрали, са казали, чичо ти лут ли си, Волдемор е еди кой си. Се е съгласил, но аз лично чакам с нетърпение. Ама скандалното е, че тук я няма Джоан Роулинг. Няма я. И да. То знаете ли защо? Защото тя така е в много сложни отношения заради свои изказвания срещу, така да ги наречем, трансактивистите. Защото тя казва, че трябва да има права, свързани с биологичния пол. Тоест, да има туалетна за жени, туалетна за мъже. Съблекални за жени, съблекални за мъже. Обаче, аз ако съм жена, но си, някакси се чувствам мъж и се живявам като мъж, аз искам да влезе в мъжката туалетна, а Джоан Роулинг каза ми, това не е окей. И само заради това тя не е там. А без нейната творба, какъв Хари Потър ще Те също се отрекоха от нея. И се отрекоха, да, това е много неприятно. Да интересно. Какво става с този свят? Да. Не отива на искам добре. Да живея в днешното време. Интересно, каква ли е по-различна женската туалетна от мъжката? Де да знам, сигурно отвътре излиза нещо, дето, както и да е. Така или иначе, в началото заговорихме за... Нека да прекратим тая тема. Еми, да прекратим. Тига сме говорили за... Абе, Господ ни създал различни...